предизвикалата доста противоречия, от момента на своя анонс игра Hatred ще направи премиерата си след броени дни, но една от най-големите дигитални платформи за разпространение на PC игри отказа да я включи в каталога си. Сайтът GOG.com няма да продава играта на Destructive Creations, когато тя се появи на 1 юни. Онези, които искат да си купят Hatred, ще могат да го направят през лидера Steam или през Desura. Полското студио CD Projekt Red в момента се радва на изключителен интерес заради успеха на новата си ролева игра The Witcher 3 и по всичко личи, че приключенията на Гералт ще бъдат водещи за студиото поне още доста време напред. Дори когато това означава, че другия проект на поляците, киберекшена Cyberpunk 2077, ще остане на заден план. Именно в този стил беше изказването на изпълнителния директор на CD Projekt Red Адам Кисински, който недвусмислено обяви, че тази и следващата година ще бъдат годините на Witcher. Лоша новина за феновете на бойната игра Mortal Kombat X, които нямат възможност да играят на PC или новите конзоли на Sony и Microsoft. По всичко личи, че Last Gen версията на играта ще бъде забавена. Отново. След като първото забавене дойде буквално преди премиерата на Mortal Kombat X за PC, PS4 и Xbox One, сега изглежда става въпрос за ново забавене за доста неопределен период. Mortal Kombat X първоначално излезе още на 14 април и се прие доста добре. Част от програмистите и дизайнерите на шутера BioShock са движещата сила зад нов хорор от първо лице с името Perception. Играта разказва историята на млада сляпа жена, която се озовава в обитавано от зли сили имение. В момента Perception е в началото на своята Kickstarter кампания, където новосформираното студио The Deep End Games се надяват да съберат 150 000 долара. Ако всичко се развие по план, Perception трябва да се появи в Steam през 2016 година. Giant Sparrow, създатели на The Unfinished Swan, публикуваха първото си видео към разработвана от тях игра за PS4 What Remains of Edith Finch. Играта ще е поредното инди заглавие за новото поколение конзоли на японската компания, което впечатлява с Next Gen визия и нестандартна история. Заглавието ще е сбор от кратки истории, които се фокусират над смъртта на различни членове от семейство Finch. Творческият директор на Giant Sparrow, Ian Dallas, описва играта като сюрреалистично преживяване, поставено в един познат свят. Предстоящото историческо екшен приключение Assassin's Creed Syndicate няма да бъде придружено от допълнително мобилно приложение, обявиха от Ubisoft. Феновете на Assassin's Creed по всяка вероятност ще приветстват това решение, тъй като една от критиките към Unity от миналата есен беше именно фактът, че играта умишлено ограничаваше достъпа до различни предмети, като съкровища и костюми, и искаше най-напред да прекарате часове наред в мобилното приложение. Оферта за играта в Xbox Game Store неволно разкри точната дата на излизане на предстоящия рейсър Need for Speed, който EA подготвя за тази есен. На продуктовата страница на играта беше записана датата 3 ноември като нейна премиера. След завъртането на новината в мрежата, Microsoft бързо премахна цялата страница от сайта. Освен точната дата, описанието разкрива и малко повече подробности относно самата игра. Така, например, там се говори за 5 различни начина, по които можете да играете – Speed, Style, Build, Crew и Outlaw. На фона на съвсем реалните скандали в съвсем реалната международна футболна федерация, Electronic Arts ни в клин ни в ръка съобщиха, че в следващото издание на популярната поредица футболни симулатори FIFA за първи път ще се появят женски футболни отбори. Футболният симулатор FIFA съществува от 22 години, но за пръв път ще можем да наблюдаваме симулираната игра на жени футболисти. Няма да може да се играе с мъже срещу жени обаче, но всички отбори ще са достъпни в онлайн и офлайн мачове.